Коста хора нещо въобще. Влизаме в кой стане на сграда. Топът съм сам. Влизаме на сградата. Добре, чакайте. Добре, решахме се ни приятели на това нещо. В канала Готино ме на моят приятел. Така че, да, в канала Готино ме ще видите как го разрушахме това нещо, как да сменим тук. И между другото, тук имаше дъската, ние го откъртихме. И тук ще видите как го откъртихме в канала. И я свалихме тук долу и фурлихме всяка част. Ето е дъската. Долу, която беше ето точно там. Добре, ето тук ще кода. Добре, помните и ще видите как долу влачихме на едни от броните. Там долу влачихме едни от броните. Беше бахте инкредибъл звук. Така, добре. Помня чего. Чего надолу. Там са броните, които влачих, не са ще ви покажа. Само да слязете, не знам звук. Добре. И гледайте коста хора. Това ще го видите. Също как влачихме тия двете брони в канала Готино ме. Аз не снимах. Така, добре. Мале. Ето тук има още брони. И тук чупихме всякакви джамове. Ето тук. Джамовете сме ги чупили. Така, добре. И ето я дъската хора, която беше горе. Ето там горе. О, кола. Добре. На колата горе ние това го образувахме с моите приятели. Така. Добре, тук има някаква дъска, която не ме интересува, често казвам. Тук всякакви брони човек. Ние почти сме потрушили тази сграда. Около не правихме в нея. Тук мивка, на парчета направена. Добре. Хора, това беше ревюа след правенето. Ако искате още такива видеа, харесайте видеото и се абонирайте се за канала с камбанката. И това беше казването след като гледахме с моите приятели. И това тук пак някаква дъска е била. Е там. Така, чакайте малко. Добре, качих се хора. Като цяло хора, това ще е за този епизод. За ревю, какво правихме с моите приятели. Хайде, чао!